Здравейте хора, аз съм Раджи, преди да почнем да играем GTA 5. Реших да снимаме един клип. Лепта ми, как го правите? Защото много игри се ни очакват на GTA 5. И мисли се ни подготвят самите цялата игра, ако се ни подготви. И съм, още никой не ми е пратил как се пише GTA 5. Не знам защо. Пратите ми, моля ви хора, да играем всички. Аз повече се играя май състезания. Онлайна, но на мен повече ми харесват състезанията, защото там по-епично става и да там повече се снимам. Да знаете, повече малко се снимам на... Да знаете, че на други игри няма много да снимам. GTA 5 ще ви кажа кога точно ще го играя. Шейте са, внимателно шейте кога ще играя GTA 5. И вие трябва да знаете, че да го следите. Понеделник играем GTA 5. Вторник играем, цялата седмица ще играем GTA 5. Събота и неделя също. То няма да спрем да играем. То други игри няма снимам. На GTA 5 снимам сам. Нали? GTA 5 по-добре. Друга като GTA 5 няма просто. GTA 5 всичко си е реално. Гърменто всичко е реално. Мен най-много ме кефи първата мисия, защото много е кефска. И разбрах, че има едно извънземно под водата. Се опитам да ви го покажа. Да може да го видите. Ще се опитам да ви го покажа. Ако успя, ще ви го покажа. И те ще го видите, все пак и ви да го видите. На тези хора той ще бъде клипа. Ще бъде кратък, защото ще почнем да играем GTA 5. Очаквайте клип. Не знам. Няколко часа. Няма да бъда толкова много дълги часа. Някъде към 5 очаквайте. Да, към 5 очаквайте клип или 4. Защото играта докато се свали се отнема часа, защото вие знаете докато се свалят колко часа отнемат и той хипер много ме нерви. Да той още се сваля. И зато ще трябва да изчакате. По компютъра ми някакъв път се огасва и не мога да се направя как трябва да се инсталирам. Той някъде към 4 очаквайте клип. Сега тук вари хипер яко и компютъра работи. Това е друга игра в момента, като GTA 5 се инсталира. И да знаете, някъде към 5 очаквайте клип, ако до тогава успя да инсталирам, защото знаете, че GTA 5 много е дълго докато се инсталира, някъде към... Ако успя до 5 да инсталирам, бо. Защото преди в един го пуснах и тогава пуснах да се инсталира, като вие знаете, че компютър някакъв път угасва и ми е трудно да го направя. И да знаете, зато и че някъде към 5, ако е готово, веднага почвам и GTA 5. И набратно се инсталирам и той се може да играе. Да може да се играем с него двамата. Той е на... Чакайте, ако мога да набърна. Он е до моят компютър, където съм, и там е другия. На него ще играем GTA 5. Добре хора, това бъде клипа и до скоро.